Снимаме. Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Тук съм с моята сестра, Милена Колева, и днес типично по великденски ще си цепим яйца в пчелата. Така, аз съм първи и... Това ще е. Дай ми тази скърпа, защото... Знам ли. Добре. Второто яйце. Добре. Здраво. Идеално. Това ще е щастливото яйце. Ау! Ау! Здраво! Здраво. Да, добре, здраво. Няма здраво. Добре. Яйцата си бягат. Не искаме да умираме. И после ще одим яйца на май. Добре. Здраво. И това ли са късметлия или накрая взема последното яйце? Мале. Добре, чакай малко, това ще е гадно. Казах ли ти? Ау. Казах ли ти? Добре, извърши се ръката по... И това сега е последното яйце. Предпоследното яйце. Да се изсуши. Сурово е, това ще кажа. Да ли? Да. Да, за всеки случай да се взема. Това е направо на скупичката. Да. Едно, две... Казах ли ти? Казах ли ти? Не го очаквах. Добре, значи за тебе е последното. Няма ти трябва кърпичка, защото май знаем какво е. Да. И малко букуса различа от него, макар. И това е. Това ще е за този клип с моята сестричка Милена Колева. Цялата сол хлеба като пръсненце отново. Да, и май ще си хапнем по едни яйца, да си бегнем, да си хапнем.